И здравейте хора, аз съм Георги Атанасов. Съжалявам, че от доста време не съм снимал клип и доста ми е гадно сега, че за първи път, да кажем, майче от един месец и тук с мен е Минли, т.е. Криско, Ей, който се отказа да снима клипове. не съм се отказал. Мислех да се откажа. Днеска ще играем на Slink Kong, една много яка игра. Доста съжалявам, че съм развит, аз съм развит малко и ми е гадно, че Покемон Go стана регистрирали ли са? да, влязах, ама не мога. И щях, Мен ми дава да играя. Аз търся покемони. щях да... И ето вижте, имам планктон, много е як. Ето тук са ми другите, имам птицечовката, имам маймуната, Я включила. октопода Я включила. и лъва. Сега ще игра с лъва. И днеска спечелих това. Да намаля малко. Днеска спечелих планктон от ей тука. Много ми се иска да спечеля този козел. Дали се иска козела? Или те спагети. Той кюфте Аз спагети. много обичам спагети. Нали? Според тебе, Криско, тази игра яка ли е? Играл съм такава. Червените много ги мразя. Нали? Не са гадни. Това сигурно боли. Клипаш ли? За да можем да е 25 лева. Ротативка. Ага. Обаче любимата ми игра на телефона ми е Гангстър Вегас. Си нали такъв гангстер и си в Лас Вегас. Знамя. Но е як. Тъпа е. Сега в този клип мисля да се пробвам да спечеля, както казах, един от тези двата героя, или кюфтето с спагети отгоре. Козела. Или козела. Ама и козела е як. Обаче не искам тези три спидера. За какво са ти тези три глупа и спидера? Ама се иначе помагат, накрая ще искам да ги печеля. Дали накрая на играта ще са много... Не казвам, че когато спечеля абсолютно всички герои, искам да ги взема и тя, да. Това не е чисто. Колко игри имаш на телефона? 5. Аз имам 6. Ето, добавихме си едно. Аз имам 6. Може и да снимам на други игри. Ти на кои снимаш? Ами отдавна съм снимал. Колко абоната имаш? 10. 55. Ти? Да, искаш ли да ти покажа мой клип? Хора, кажете ми ли 55 абоната ли има? Ще видите. Може би има някой, где ти са види. Ще видиш и сега ще покажа мой клип. 2 клипа имам, а те са 2 влога. Един където аз и един мой приятел. И датата, нали го запомниш? Да. Сме на един симулатор на скоростно влакче. На симулатор. И втория ми клип е където сме там в една база. Тихо сега, ли кои са от твоите клипове? Някъде не се интересува. Ми да, но това все пак е моят клип, само да изпада. Я вратата е там, ако не знаеш. Не знам. Много ги мразя те клипове, вече. Да ти даха пари, просто да го нацъкнеш и да ти даха пари, ще е много яко. Само 26 лева. Ще да е много яко. 25 лева? 25 лева ни трябва. И това ма спаси живота. Газовка. 25 лева? Ще чакали 3 часа му да гледаме клип. Не.
За 3 часа ще ни даде нови герои, бе. За 3 часа трябва да спечелим един от тях. Не спичам да случи нови герои. 3 часа и половина. Още само 25, 24. Гадното е, че... Може ли заради тия клипчета клипът ти да не може да се качи поради авторски права? Не. М. Ако е в YouTube, заради авторски права. Аз не ги... Защо правила за авторските права не мога да разбера? Когато спускаме чалги или музики, или хип-хоп, Аз никога не слушам чалга. чалга е Галин на язик на Египет фараона. Знаеш ли го това? Да, ама ти ме пока... И аз само един път я слушах, защото е бати чалга. Ама те изкефи, нали? Не, изкефвам само мелодиката. Откъде че малко паричките. Да, то така. Остават. И дядь ти ги даше на живо и като си ги харчиш да ти ги връщаш всички пари на живо, голям кеф. Нали? Е, 180. Общо само 16 лева. Хайде, сърчете. Стани море, точно така, браво. Събирам много сърца. Как там мразя. Стига си викал, бе. Офигеть. Пак он так. Добре, добър ден. Свърши. Добре, 210 ли? Айде. Готов ли си да печелим козела? 3, 2, 1, аре, печели козела, ела. Обичам това. Ще заобичам, ако ми спечелиш козела. Ще го заобичам, ако ми спечели козела. Ще заобичам, ако ми спечелиш козела, както казах. Не ти спечели. Мразята, бе! Нищо не спечели. Айде да почвам с планктона, не ме интересува. Имаш панда? Планктона. Той добър ли? Много як. Толкова лекичък. Как там мразя. И планктона ми е късметлийски. Видя ли колко много пари събрах обаче? Yes. Yes. Сега ще изхъба животите, за да мога да събера малко парицки. Не мога да. После, като свърши този клип, ще ти покажа, че имам 55 абоната. 55 абоната през скрит моторно ще имаш. Ще виж? Ма зависи дали ще ми намериш клиповете. Коли няма утре ще ги покажа на моя телефон. Да, ще ги покажа. Нещо бъгне. Гадно. Не скоча. Литка и мое съкровище. 25. И хора, помислете да е всичко за този клип. И пак ви представя моите герои. Този. Сейчас ще ви кажа колко герои имам. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, 6. След. И да, това е всичко за този клип. Абонирайте се за мен, но не се абонирайте се. И това е всичко за този клип. Аз бях Георги Атанасов, това беше Мили. И
До другия път. 10 минути. Да, до другия път.